Казваме добър ден в колата на Радио София на новия кмет на район Илинден, господин Емил Рачевски. Да, здравейте, добър ден. Тръгваме във вашият район, като може би сега ще минем през един от най-желаните имоти, най-желаните от гражданите да се промени като територия и като визия, място, а именно захарна фабрика. А същевременно най-голямата язва в района. Да. Тук сега минаваме... И едни общежития стари. Това са, всъщност, те са част от целият архитектурен комплекс. Това са общинските блокове от 72 до 79, които, както виждате, се намират в буквално предаварийно състояние и, по мое лично мнение, към момента не са обитаеми. Ето, виждате, може би, надявам се камерата да хване този покрив, който се е наклонил. Тук проблемът е жесток. И стари печки. Да, стари печки излизат. Може да си представите каква опасност представляват отоплителните уреди тук, в една такава сграда, за пожароаварийната безопасност. Поискал съм становище, за да можем по възможно най-бързия начин да помогнем на тези хора и да ги изведем от тези условия, за да започнем рехабилитация на целия този район. А иначе тук вляво в момента минаваме точно покрай територията на бившата вече захарна фабрика. Идеята ми, аз много подробно говорих и по време на предизборната кампания, тук трябва да бъде защитен обществен интерес, а той в случая е възстановяване на архитектурният комплекс захарна фабрика в автентичният му вид, включително и тези блокчета, които видяхме преди малко. Като, разбира се, тук в никакъв случай не изключвам това, че частният собственик следва да си гони частният интерес и в тези две неща не се бият. Може да бъде защитен и общественият, защото захарна фабрика е архитектурен комплекс не просто с регионално значение за София, а национално значение. Така че тук нямаме друга алтернатива. Как си представяте да изглежда това място? Цялото кога място, очаквате според вас да се случат нещата? Въпросът за времето, кога ще се случи, не мога да отговоря към момента, защото тепърва ми предстоят разговори с инвеститорите. Има един предложен от тях проект, който следва да бъде преразгледан и вече да се ангажират те с конкретни действия. Има го и моментът, че тук е намесено и Министерство на културата, т.е. необходимо е добро съдействие както от Столична община, така и от частните инвеститори и Министерство на културата. Насочваме се към една част от кварталите. Между другото, в предишни разговори тук предполагам... Да, най-напред тя е еднопосочна. Тук този господин с Мерцедеса, както и този господин с БМВ-то, както виждате, минават в насрещното грешно. Поне по предишни разговори с граждани сме имали такава позиция от тяхна страна поставена, тъй като Западен парк е изключителна близост, но бива разделен от ЖП линия. И е много опасно, когато жителите искат да влезат в парка, дали това ще обърнете внимание и на това нещо. Да, не просто съм обърнал внимание, а вече с гражданите съм предложил и идеен проект, който представих по време на предизборната кампания за нов ход към Западен парк от към Гевгелийски и Света Тройца, който наричам Източна порта. Заедно с моите колеги от архитектурният и строителният екип на Спаси София предложихме на гражданите преминаване чрез надлез над линията. И тук най-вероятно идва веднага въпроса защо не е подлез. Тук също съм представил проект. Това е едно изключително опасно кръстовище. Ще се върна след малко на Западен парк. Всяка вечер на това кръстовище хората се придвижват на ръба на ПТП-то, като тук съм предвидил кръгово движение. Беше много добре прието от гражданите. Разбира се, когато изготвим окончателния проект, отново ще бъде обсъден. Възможно ли е да се реализира на пространство, на което е кръстовището, защото това е основно при кръговите движения? Да, абсолютно е възможно. Провели сме си предварително проучване. Сега към Варда ли? Не, сега завиваме надясно към Гевгелийски, за да покажем фактически общинските имоти, които в момента са обрасли. Ето това, което виждате точно срещу вас. Тези дървета, тези храстчета, това сега навиваме наляво.
и веднага надясно в паркинга пред блока и тук ще обърнем. Само да покажа, ето я старата ЖП линия от кръговото, ето тук може дясно в тази уличка да влезем и да спрем да покажем на хората. Ето това пространство, всичкото, това са общински земи, което предвиждам да бъде една огромна паркова градинка, от която по тази улица, която виждате, да се издига една широка естекада, която да прескача линията и да бъде точно така, като цялото пространство ще бъде обособено с една хубава арка, с подход за пешеходци, с изключително малък наклон, за трудноподвижни хора и велосипеди, като разбира се паркирането пред блока ще бъде запазено, но просто реорганизирано. Така че помисли сме и за входа на много места в София като цяло виждаме ето такава картинка, изоставени магазинчета, някога са били. Отново само да попитам, към Божурище ли? Към Божурище, да, отиваме, може да отидем към Национална кардиологична болница, там също има проблем. Относно тези изоставени така наречените бараки, първото нещо, което трябва да се случи, за да може да се въведе някакъв ред в квартала е да бъдат актувани първо всички имоти, които са общински, защото фактически общината дълги години не си е потърсила имотите и, така да го кажем, приватизацията в полза на общината не е завършена. За да можем да имаме достатъчно зелени площи, места за паркиране, на които да построим монтажни паркинги, общината трябва да си вземе имотите, които са си нейни, т.е. да си ги актува, за да можем да започнем същинската работа. Възможно ли? Има ли финанси за това нещо да се реализира? Когато финансите се управляват правилно, има пари за всичко. Нашият район е с вторият най-малък бюджет от всички 24 района, но когато човек заложи приоритети и когато работи в определена посока и последователно, разбира се, че могат едно след друго да бъдат реализирани нещата. Със сигурност няма да стане с магическа пръчка, както би ми се искало за 4 години да оправим всичко, което не е наред, но последователно има как. В момента минаваме по една... Малко объркващо, да, като кръгово. Точно така. Не само объркващо, а и тук, както виждате, включително и такситата паркират един върху друг, паркирали са включително и върху пешеходна пътека. Тук минаваме пред входа на 6-то ДКЦ и Национална кардиологична болница. За това пространство има един започнат проект, който в момента се работи за цялостната реконструкция на площада. Искам само да обърна внимание тук от тази страна в дясно, където в момента е заградено с паркинг колчета и с бариера. Това е част от тротуар, който е в момента заграден от болницата. Аз съм провел вече разговори с директора на Национална кардиологична и с директора на 6-то ДКЦ за разрешаване на този проблем. Мотивирани сме и тримата заедно да го решим. Спирам ви за малко, защото се намираме зад едно от големите кина, което в момента не работи. Частен имот наистина, да, но с много голям паркинг. Да. Има ли вариант за партньорство с собственика на имота, този паркинг да може да се ползва? Абсолютно. Това е едно от решенията за разрешаване проблема с паркирането. Със сигурност трябва да се проведат разговори с собственика, защото част от имота на този паркинг е общински, т.е. възможност има. Въпросът е в крайна сметка да се реализира, да се финализира, така да го кажа, сделката между банката, която фактически продава вече имота, и новият собственик да сподели плановете си за пространството. Но определено това е едно от местата, които съм идентифицирал за монтажни паркинги. Тук може да влезем в ляво, да минем по край градинката, защото това е вторият от приоритетите, който съм си заложил, който много обстойно говорих с гражданите по време на предизборната кампания. Градинката Света Тройца, така наречената, от съкварталците, иначе се води парк Света Тройца, е сърцето на квартала. Както на ЖК Света Тройца, така и на Гевгелийски. Всички хора от района идват тук. Тук проблемите са няколко. Първо,
най-големият проблем, особено в ето такова време с обилни снеговалежи и лятото валежи. След направения ремонт в 2009 година, частичен, само на алеите, те бяха повдигнати с около 20 см, което доведе до това, че тревните площи при един по-обилен снеговалеж или валеж се превръщат буквално в блато, което унищожава както тревната настилка, така и някои от тръвчетата, които бяха... Как може да бъде променено това? Това ще бъде решен този проблем. Да, този проблем ще го решим последният начин. Инициирал съм създаването на цялостен идеен проект за реконструкцията, но цялостна реконструкция на парка. Като, какво имам предвид? Не искам хората да си представят, че ще направим нещо, ще променим алеите или нещо коренно различно, което те не познават. Хората са свикнали от десетилетия с този парк. Идеята е да има ландшафтен проект, който да подобри настилката, защото асфалтовата настилка не е оптималната за един подобен парк. Също така да бъдат възстановени нивата на алеите и тревните площи, да се сложи дренаж, да бъде възстановено езерото с лилиите. Нещо, което изключително много хора споделиха като желание. Виждаме, че върви строителна дейност на тротуарите. Да. Ремонти, това са ремонтни работи, които бяха започнати с заема, който Столична община в началото на годината взе от 150 милиона. Съгласете се обаче сега веднага като гражданин, всеки би се запитал защо сега се прави този ремонт. Зима е, студено е. Мога да ви отговоря политически, мога да ви отговоря и като гражданин. Истината е, че се съчетаха няколко обективни реалности. Не можем да отречем, че миналата година късно беше приет държавния бюджет и бюджета на Столична община, което доведе до забавяне изпълнението на тези проекти. Но трябва да отбележа и факта, че по-голямата част от тези средства по заемът бяха насочени към точно определени райони с кметове от политическа партия ГЕРБ за сметка на някои други райони, които също имаха нужда, но имаха кметове в опозиция. Не искам да влизам в подробности, радвам се поне, че се завършват. Имам своите съображения относно качеството и начина на изпълнение, но в случая предпочитам хората зимата да имат къде да ходят поравно и след това да се съсредоточим върху изобщо от десетилетия неоправени улици. В момента пресичаме Сливница на улица Габрово. Тук искам да отбележа и се радвам, че минаваме по нея. Тук има огромен проблем с паркирането на колите, което, както виждате от знаците, е забранено, но редовно при вечер, ето в ляво се вижда този бял бус, който е паркирал и блокира цялата лента, което довежда натоварва до... светофарната уредба. Не просто натоварва, тук се образуват следобед чудовищни задръствания чак до Щросмайер, като искам да споделя на слушателите, че успях да се преборя улица Габрово да бъде включена в ежедневния контрол на паяците, за което благодаря на ЦГМ и ги призовавам да спазват забраната за паркиране. Ще се насочим към Щросмайер, една по-важна улица, която в лошо състояние. Ако бъде ремонтирана в периода, в който вие сте кмет, как ще изглежда тя, с павета или не? И също така обръщаме внимание и на ЖП прелеза, който е там. За улица Щросмайер вече има готов проект. Държа да подчертая на Столична община, от не на район Илинден, т.е. Столична община ще възложи ремонта на улицата, който се надявам да се случи до година. Паветата в случая тук няма нужда да са на активното платно. Моето лично мнение, което се различава от приготвения ни проект от Столична община, е, че паветата трябва да бъдат запазени само върху местата за паркиране, защото гранитното паве е най-добрата настилка за паркинги и за паркинг джобове. Тук искам да обърна внимание, че беше редно от Столична община, когато подготвят този проект, да не забравят, че по средата на Щросмайер трябва да минава предвиденият трамвай, който идва от Модерно предградие и от улица Кукуш,
малко по-дългосрочен проект, но следваше да бъде помислено. Така че да, Паветата, тази улица е в потресаващо състояние, това не може да стане. Прилежащи тротуари, паркинги също. А преминаването тук, безконфликтното преминаване на ЖП прелеза, следва да бъде с подлез, който слиза изцяло на минус 1 ниво. И за автомобилите, и за трамвая включително, както казвам. Тук ремонтът на Кукуш също беше заложен от Столична община. Районната администрация нямаше думата по този ремонт, но той е правен по стар проект, който не отговаря на заложеното по кадастрална карта. Фактически улица Кукуш трябваше да бъде 2 по 2 с трамвайно трасе по средата и места за паркиране от двете страни на улицата. Не виждаме такова нещо. Не виждаме такова нещо. Това е ярък пример на така наречената работа на парче, която е най-отличителната черта на досега управляващите. Слава Богу, се смени това управление. Другото, което е, естествено се интересуват граждани, защото вие го споделихте в предизборната си кампания, че ще искате да превърнете район Илинден в един от желаните райони. Абсолютно. Нещо, което обаче със себе си, ако стане, и ви го пожелавам, ще доведе и много млади семейства, съответно и нужда от места в детските градини. Сега, между другото, ще преминем покрай една от тях, която по спомен от старото ръководство знам, че е от стария тип детски градини, които са мисля, че и с азбест. Точно така. Точно така. Това е първото нещо, което ще направим. Вече има и готов проект за разрушаването на тази детска градина и построяването на нова такава. Втората детска градина, която ще форсирам да бъде построена още от този мандат, е нова в ЖК Гевгелийски, защото там няма нито една и всички деца от Гевгелийски са принудени да ходят на детска градина или в захарна фабрика, или в Света Троица, или просто където намерят място. А детските градини трябва да бъдат възможно на най-удобното място, а това е буквално под прозорците на хората. На финал, тъй като приключва нашата обиколка, връщаме се обратно в районната община. Разбира се, за хората остава най-важно това, именно комуникацията с тях и обръщането на вниманието към техните проблеми. Как ще реализирате това нещо? Може да снимате това, понеже имаше, нека да обърнем внимание колко активно работи Столичен инспекторат по събирането на дърветата. Имаше така немалко критики в това отношение. Искам да уверя хората, че в последните няколко дена ще се върна и на вашия въпрос, понеже мисля, че е редно да обърнем внимание снежната буря, която ни върхлетя от уикенда. В продължение на 5 дена хората са работили, включително и аз сме работили абсолютно без почивка. Изключително много бяха падналите дървета. Невъзможно беше да бъдат обработени в рамките на 2 дена, каквото беше и моето лично желание и на жителите, но надявам се личното ми желание тук до края на седмицата да бъдат даже и извозени дърветата. И да се върна на комуникацията. Това е нещо, което аз много пъти съм го повтарял по време на предизборната кампания. Призовавам хората да търсят контакта с общината, но подчертавам не през Фейсбук да напишат просто някъде в някаква група някакъв пост и да смятат, че са казали нещо. Това е не е оптимален лост за комуникация. Но все пак там се комуникира. Там се комуникира, но искам да обърна внимание, че в много голяма част от тези групи аз и включително част от екипа на моята администрация сме баннати и нямаме достъп до тях. Така че и то умишлено. Така че призовавам гражданите да търсят официалният канал на комуникация с нас, включително и чрез моята лична страница, на която аз отговарям не ежедневно, но при всеки възможен момент. И това ще го потвърдят хората. На никой не съм отказал час в приемното си време. То е в понеделник от 1 до 4 след обед. Нека да се записват, държа да поддържаме така близък контакт с хората и добра комуникация.
Надявам се жителите на района да останат доволни от вас. Ние отново ще се срещнем с вас напред във времето, когато вече активно работите за района. Доктор Емил Бранчевски беше това в колата на Радио София. Отново ще бъдем тук след време. Благодаря и хубав ден на вашите слушатели.